Те са тук след малко ще са. Микрофонът откъде се получава? Вижте тогава откъде е микрофонът. Уважаема госпожо Нинова, уважаеми представители на ръководството на парламентарната група на БСП за България, добре дошли в президентската институция. Моля, запазете тишина да се чуваме. Както знаете, започнахме вторият цикъл консултации в рамките само на няколко месеца за съставяне на правителство. Предизвикателствата пред страната, мисля, че няма смисъл да ги говорим, но предстои да работим усилено върху това, което вие винаги сте заявявали. Разграждането на порочното управленски модел, справянето с корупцията, решаването на социалните проблеми, на тежкото разделение в доходите, неравенствата на българските граждани. И за да се получи всичко това, е нужно ефективно, отговорно правителство, което да се опре на широка парламентарна подкрепа. И конфигурацията в българския парламент така е отредена, че от Българската социалистическа партия зависи постигането на това устойчиво парламентарно мнозинство. Не само математически, но изключително важно да бъде постигнато идея. И аз така приветствам вашето решение да участвате в диалога на поканата на Има такъв народ, защото е важно бъдещото управление на страната да се формира около ясни приоритети. И тук хиляди български граждани, гласувайки за вас, възлагайки своите надежди на вас за една по-справедлива, по-социална, по-солидарна България, се надяват и вие да отстоите техните приоритети и техните нужди именно в този диалог. Аз мисля, че може да намерите много пресечни точки, в които да постигнете така необходимия консенсус за съставяне на правителство. Знаем всички какви ще бъдат последствията, ако и този път не се състави правителство и отидем на следващи предсрочни избори. Толкова много и важни са задачите, че тази опция към момента, това посъветвах и представителите на Има такъв народ, просто да я оставим на заден план. Целта е съставяне на правителство. И мисля, че БСП за България може да постави ясни приоритети. Те се намират и в вашата амбициозна програма за законодателни промени, в социалната сфера, в подкрепата за възрастните хора, за младите семейства, за децата, за образованието и здравеопазването. Очаквам, че наистина може да бъде постигнат един консенсус, около който да се объединят партиите по важни приоритети и по важни цели. Бих също така посъветвал да се разгледат и предложенията на служебният кабинет. Те касаят изключително и вашите предложения за преизчисляване на пенсиите, амбициозната задача на служебния кабинет, която е подплатена от всякъде финансово, така че от 1 септември да няма български пенсионер под линията на бедност. Моят призив е да се разгледа и тази опция в вашата идея за преизчисляването на пенсиите. Така че да се намери най-доброто решение за всички български граждани, които в момента са под линията на бедност, а те са стотици хиляди. Над 40% от българските пенсионери, което е, мисля, недостойно. Така че приветствам ви за изразеното намерение. За нас е интересно да чуем и как вие виждате механизмите, инструментите, с които да бъде постигнат един откровен, конструктивен диалог. Какво очаква БСП за България от другите партии, и вашата готовност, разбира се, след резултатите от този диалог, да подкрепите едно бъдещо управление.
господин президент, госпожо вице-президент. Благодарим за поканата. България е изправена пред сериозни предизвикателства, както в резултат на COVID-кризата, така и на икономическите и социални последици от нея. Предстои ни да приемем актуализация на бюджета. Вие знаете нашата позиция още от предишния парламент, че България се нуждае от актуализация на бюджета. И е добре, че служебния кабинет е подготвил вариант, който ние ще разглеждаме, ще даваме становища. Не по-малко важно е да се обсъди и внесе плана за възстановяване и устойчивост, но за нас е изключително тревожно социално-икономическото състояние, предвид и на нарастващите цени на основни храни и стоки на ток, вода, парно, растящата бедност и увеличаващите се неравенства. Както и състоянието на икономиката, която заради COVID-кризата миналата година отбеляза спад от 4,2% и има нужда от целенасочена държавна политика, за да се преодолее този спад и да започне растеж. Разбира се, имаме и други приоритети, но тези са достатъчно важни, за да мислим държавнически и да се опитаме този път да съставим редовен кабинет с ясни приоритети, с ясен времеви хоризонт и отговорности за задачите, които трябва да свърши. Различното от миналия път е, че от колегите от първата, спечелилата сега политическа сила, Има такъв народ, проявиха желание за разговори. Вие знаете, че по-рано те ни определяха като статукво, с което ние категорично не се съгласихме през тези месеци и сме го доказали в годините с работата си срещу модела ГЕРБ. Различното сега е, че те преосмислят позицията си, искат диалог и ни канят. За нас в този фрагментиран парламент е изключително важен диалог, независимо до какъв резултат ще доведе, но да започнем да говорим. Затова предприятата от тях първа стъпка ние приемаме като добър знак. В събота ще бъдем на разговори, надявам се, първоначални само, да не са първи и последни срещи, защото има много неща да уточняваме. Но като една сериозна истинска партия, всичко, което чуем в събота като предложение и обменим като мнение, ще отнесем към Националния съвет на Българската социалистическа партия, нашите коалиционни партньори в неделя. Ще получим мандат за продължаване на тези разговори с много ясни параметри. И българските граждани могат да разчитат от страна на БСП за разум, за надпартийно мислене, за грижа за тях, с цел съставяне на редовен кабинет. Отново препотвърждавам вече и пред вас лично, че ако не се стигне до реализация на първи и втория мандат, ние имаме политическо решение. Ако вие прецените, че трябва да връчите третия мандат на БСП, да опитам да съставим този път кабинет. Миналия път след миналите избори не го направихме, такава беше ситуацията, но сега смятаме, че не можем да не опитаме да дадем решение на въпроса. Както вие казвате, нямаме историческо време за загубене, предвид и важните задачи, които стоят пред България. Благодаря ви. Аз приветствам тази готовност при получаване на мандат да се състави кабинет. Мисля, че това е отговорност на всяка политическа сила, която е в българския парламент. Затова всеки с своите позиции, със своите програми влиза в този парламент и трябва да бъде готов, ако получи мандат, да предложи кабинет на базата на своите програми. Така че аз приветствам и вашето решение. Много са проблемите, които трябва да се решат. Изключително много. Те няма как да се решат от служебен кабинет, голяма част от тях. Аз дадох пример и с план за възстановяване и устойчивост. Това, което идва като изискване от Брюксел в последните комуникации, които проведе служебният кабинет, това са нови изисквания. Нови изисквания, мога да ви кажа, и в социално-икономическата сфера, и в правната сфера. Оттам се иска вече календарен график за въглешният преход. Оттам се иска ясен ангажимент за дълбока реформа в съдебната система. Така че това няма как да се поеме като ангажимент от служебно правителство. То не разполага и с инструментите и формите да го направи. Означава да имаме парламент с
по-дълъг хоризонт, означава да имаме редовно избрано устойчиво правителство. Дам само пример. Обвързват се отпускането на средства с ясни реформи. Това, което чакат всички български граждани, една голяма част от тях за преодоляване на бедността, на неравенствата, на корупцията, това е пряко свързано с вашите намерения, законови, които внасяте в парламента. Така че има много теми, по които партиите, които ще застанат зад едно бъдещо управление, имат отношение, както вие го имате, изразено ви е ясно и в програмата, и в законодателните намерения. И аз очаквам от вас наистина активно участие. Още веднъж повтарям, не само като математически сбор за постигане на управленско мнозинство, а на идейна основа. Това е изключително важно, ако искаме да имаме стабилност на това управленско мнозинство. Така че имате времето, заявих и пред Има такъв народ, аз няма да бързам с връчването на първият проучвателен мандат, докато не се изчерпят всички опции за намиране на формулата, която да доведе до устойчиви решения. Благодаря. Благодаря на медиите.